the chilling team. Dynamite with the laser beam. Gotta do it to blow your mind. Ooh, I command the enterprise. Insatiable and appetite. Wanna try? Като бях на 3 години, започнах да се катеря по дървета, по гаражи, да скачам от някакви високи места. Падал съм много често, чупил съм си крайници. По терасите на комшиите понякога те ми се караха. Просто ми беше интересно и явно съм се родил с това нещо и то си е останало до сега. From Paris, for God she couldn't care less. Fastidious and precise, she's a killer queen. Gunpowder chilling team, dynamite with the laser beam. Got it to blow your mind. Аз си останах див и продължих да си правя това, което обичам, дори след като пораснах. Вярвам, че човек трябва наистина да е длъжен към обществото, към земята, към вселената, ако щеш, просто е длъжен да развие този талант и да направи нещо велико, нещо повече от това, просто да ходи на работа, да изкарва пари и вечер да яде и да пие. Това е, в което аз вярвам. So much has come before those battles lost and won. This life is shining more forever in the sun. Се качвам на някакво място с идеята да направя там стойка на ръце, но когато се кача, осъзнавам, че не бих могъл да го направя, а понякога просто опитвам и не успявам и усещам, че не съм подготвен за това място. Но винаги си тръгвам с идеята да се върна, когато съм по-подготвен. Хората виждат ефектното, виждат крайният резултат от усилията ми, но не виждат годините подготовка преди това, не виждат практическите тренировки на безопасни места, не виждат силовата подготовка, не виждат времето, което отделям за концентрация преди да направя дадено движение, не виждат страхът, който го има. Аз не съм безстрашен, просто залагам на подготовка и тогава стават успешните опити, когато подготовката и увереността надделят над страха. Страхът е не само противник, той в случая е мой приятел. Той е нещото, което ме задържа отгоре, така че да не падна, защото аз правя същите движения, които правя и на земята, но с много по-различна техника, именно заради това, че трябва, все пак мисля и за това, че не трябва да падна. Но ги правя по такъв начин, че да си подсигуря безопасното изпълнение и безопасен, евентуален неуспешен опит. Използвам страха като помощник. Той ми помага да правя нещата разумно. Това е смисълът на това чувство, да ни предпазва да оцелеем. Когато кажа медитация,
медитация. Повечето хора си представят това. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Обаче не е това медитацията, която аз правя преди да направя стойка на ръце. Аз просто седя, мисля си, концентрирам се, освобождавам се от излишните мисли, успокоявам се и просто започвам и си правя движението. Това разбирам аз под медитация. Това е моят начин да медитирам. Концентрация. А как си хем си мислиш, хем се освобождаваш от мисли? Мисля си за движението. Казах, че се освобождавам от излишните мисли. Докато правя това, което правя, докато съм горе, никога не мисля за смъртта. Просто приемам, че това няма да се случи. Уверен съм, знам, че ще направя така изпълнението, че дори при евентуален неуспешен опит аз няма да падна. Ако мислиш за смъртта, голяма е вероятността да паднеш. И затова аз просто не мисля. Ако не съм напълно уверен, просто не започвам. Обещал съм си да напусна работа до началото на лято 2018, да отдам цялото си време и енергия на хобито си, на това, което обичам да правя и да се развивам в тази посока. Вярвам, че това е пътя към успеха за всеки. Всеки има своята дарба и просто когато правиш това, което обичаш, можеш да работиш 100 часа на седмица без да чувстваш умора, защото го правиш с желание, с страст и също така вярвам, че така можеш да станеш най-добър професионален план, защото го правиш наистина с удоволствие, а не просто за да изкарваш пари. И това е за мен начинът. Oh my God! Oh my God! Oh my God!